нека да оставим партиите да свършат работата. Парламентарно представените партии много добре знаят каква е тяхната отговорност, как се водят преговори и как се съставя правителство. Нека те да си свършат работата, да си намерят подходящите баланси и когато стигне въпроса да се говори с конкретика и с конкретни личности, нека те да си проведат тези разговори.